Сега от потребителските теми, които са важни към света на бизнеса, ние го следим с голям интерес. Не само българския, но световния, защото той има своето отражение. Господин Пламен Димитров, управител на застрахователна компания, правеща и доста анализи за рисковете пред бизнеса, ни гостува. Здравейте, добре дошли. Благодаря. Видяхме една статистика, която така от един ваш анализ, която ни провокира. България със ръст от почти 16% на компаниите в несъстоятелност, ама леко журналистически ми се струва, че така обаче е изведено, защото като видяхме колко са като брой, са много малко като процент от действащите компании, обаче дайте вие малко повече контекст, ще говорим сега за рисковете пред бизнеса. Много правилно сте се ориентирали. 16% е един от най-високите проценти, който въобще съществува в Централна и Източна Европа и в Европа въобще. Но самата цифра е доста ниска. Това е абсолютно вярно. Но тук е много важно да кажа, че има някои особености на българското законодателство, които изкривяват тази статистика. Защо? Защото... Тя за какъв период е, само да уточним? Тя е за една година. Ние правим година за година. И всъщност за миналата година имаме тези 16%. Това е за 2018. Въпросът е, че тук попадат само компаниите, които са в несъстоятелност. Тоест, отишли са в съда и обявена несъстоятелност. Истината е, че в България много компании, които са в такава трудна ситуация, не обявяват несъстоятелност, а се продават над граждани, които нямат доходи. И всъщност там се крие... Тоест има скрит допълнителен. Точно така. Процент, има скрит допълнителен. По-голям. Дали е процент, като бройка 100% е така. Да. И въобще България пък е една от държавите с най-много компании, които са неактивни, като процент. Какви от общата са причините? Причините са някои пропуски в законодателната ни система и изключително лесното прехвърляне на компании. По-скоро идеята беше какви са причините за компаниите да изпадат в несъстоятелност, да спират активност, защото това е ключовият въпрос. Причините са толкова много, че няма да мога да ги изброя всички, да. Но основните са, може би, това, че ние случваме да правим бизнес от 2-30 години, в крайна сметка. Нормално е първите бизнеси да изпитват трудност в един период на дигитализация, в един момент, в който световната икономика се преструктурира изцяло. Ние сме зависими и от европейската икономика, която в момента има някои ситуация в нея, която може би ще засегнем след малко. Сега ще засегнем рисковете. Айде, ако искате обаче да се върнем малко. Казвате, че компании, които са практически в несъстоятелност, се продават на лица малоимотни. Общо взето, това е схема. Къде точно е проблема така? Точно юридически според вас? Кое трябва да се пипне? Не трябва нали да. Не го запушиха това. Знам, че доста неща се направиха за това да не може свръщане с задна дата и така нататък. С задна дата не, но все още може компания да бъде продадена много лесно на номинална стойност на дяловете. Като с някои счетоводни записки фиктивни да се изкара към момента на продажбата без задължения. И това няма да има после последици към този, който е създал. Там е заровено кучето. Да. Там е заровено кучето, както казвате. Има още работа в тази посока и това определено пречи на компании като нашата и на обикновените хора, които се опитват да правят бизнес в България, тъй като създава една несигурна среда. Има ли, може би е трудно да се отчете, но какви са щетите по веригата, свързана с това, тези компании са малки компании, които нямат почти никакви обороти, малко тип компании фантоми, или са компании, които имат примерно доставки отложени, имат контрагенти и една подобна схема би довела до сериозни щети за редица стейкхолдери, така наречените участници в процесите. Свидетели сме на всякакъв тип случаи, но определено има такива, които завличат след себе си кредитори, контрагенти, които са се доверили на определени компании, за да отпуснат отсрочено плащане и след това шанса да се вият парите е нищожен напълно. Добре, и вие сега биете камбаната, казвате дайте да го оправим това нещо, за да няма такава правна дупка, вакуум, в който да се случва това. Така. Така, искате ли да минем към следващите, рискове? Ако макроекономически погледнем, какво най-много притеснява българския бизнес? Това, че може да дойде една, не дай си Боже, рецесия и износа да е ударен, така ли? Точно така е. Това, което притеснява бизнеса, ние сме част от Европа, до момента изцяло единствено за добро. От 2007 година до момента ние изпитваме само
положителен импакт върху нас. В момента, като че ли имаме възможност 2020 година да усетим и не толкова положителен импакт. Защо? Защото автомобилният сектор в Германия изпитва трудности. Ние до някаква степен сме зависими от него. Не толкова колкото други държави в Централна и Източна Европа, но като част от хранителната верига, определено и при нас ще има засегнати компании. Щом Европа изпитва трудности, няма ние как да не бъдем част от тази... Може ли да се каже кои сектори са основните застрашени, като тук не говорим за някакви апокалиптични сценарии, а по-скоро за забавяне на, примерно, на приходите, оттам съответно и на евентуално на печалбите за 2020 година. Кои сектори са най-уязвими? Така, няма апокалиптични сценарии. 100% е така. Най-уязвими са сектора с металите, пластмасите и транспорт. Това са директно свързани с автоиндустрията в Западна Европа. Определено считаме тези за най-рисковите сектори. Ако погледнем към пазара на труда и кадрите, така много сме коментирали в студиото, че има недостиг на кадри, че трябва да се вкарват от чужбина, че говорим недостиг на квалифицирани, подготвени кадри. Так, толкова ли е сериозен и дълбок проблема или е поправим? Толкова е сериозен и дълбок проблем. Това е абсолютно сигурно. Свидетели бяхме на няколко големи инвестиции, които бяха много сериозно обмислени в България от топ инвеститори на световно ниво, които бяха прекъснати точно заради липсата на подходящи кадри. Абсолютно, да. Това е последните 3 години се случва в България. Говорейки с бизнеса ежедневно, виждам как се внася работна ръка от Сърбия, от Македония. Хора, които идват в понеделник, тръгват си в петък. Много е трудно с всякакъв тип работна ръка. От нисквалифицираната работници до топ-менеджмент. Вие като комуникирате с вашите партньори и компаниите, какви са решенията, които идват от бизнеса? Говорим много за образование. Виждаме доста компании, които правят собствени академии, отделят ресурси и време, за да обучат кадри. Какво е решението? Защото със сигурност виждаме, че не от вчера това е проблем. Решението го виждаме в по-високотехнологични бизнеси в България. Определено това е на първо място, което получавам като обратна връзка. Една машина замества 10 работника. Касовите апарати съвсем скоро ще бъдат вече без касиери. Виждаме го вече в Западна Европа. Определено идва и тук. Което от една страна е добре, разбира се, от друга страна не знаем при ориентиране на индексите в един момент, в който няма да има вече толкова работа или ако има такава възможност, дали няма да станем свидетели на увеличаване на всъщност на безработицата. Това е причината, ако хората могат да се преквалифицират бързо, да останат без работа. Да се надяваме. Разбира се, че те са достатъчно гъвкави, че образователна система, а и всякакви така академии и бизнес ще могат да отговорят на това предизвикателство финално. Българския менеджмент също видяхме, че сте го посочили в анализа като един от основните залози. Научиха ли са българските менеджери да управляват бизнес за тези години, 30-летия практически, в които се случва? Мисля, че до голяма степен вече сме много конкурентни и сме на нивото на Западна Европа. Да, като управление на бизнес виждаме много мултинационални компании, които се управляват от българи, които след това намират още по-голямо развитие в целия свят. Считам, че да, нивото ни на българските менеджери е доста високо. И в Централна и Източна Европа, като ако погледнем малко по-макро, стоим ли конкурентни на това, което се създава? Малко ще говорим за Франция. Французите толкова се оплашиха от нашите превозвачи, че направиха едни пакети, мобилност, с които буквално правят невъзможно оперирането на български компании. Може би пък вече почваме да застрашаваме големите играчи. Силно се надявам да е така. Да застрашаваме, това означава, че сме силни. Този ход специално аз съм доста краен в него и считам, че беше грешка Франция да постъпва така към член на Европейския съюз. Определено не трябва да бъдат такива мерки, трябва да бъдат пазарни. Трябва да може пазарно да се бориме на всеки един пазар, нещо, което те в момента не го направиха. Финално, може би, една думичка за растежа. Как го виждате вие? Оптимист по-скоро или трябва да сме внимателни към оценките за... Всички математически модели сочат едно. Ще има преориентация на индексите в 2020 година. Т.е. това, което виждаме 10 години растеж, в 2020 година няма да бъде. Макар, че
прогнозите на Министерство на финансите са за стабилен растеж в следващите не една, а три години. Точно така е. Ще има, но въпросът е, че няма да бъде толкова, колкото е до този момент. Докато до тук винаги е растяло експоненциално всяка година. Тоест, очаквате спад на растеж. Определено, считаме, че 2020 ще бъде с спад на растеж. Много благодарим. Господин Павел Митров, гласа на бизнеса. И аз благодаря за поканата. Да видим какво остава до края.